Експертната и универсална счетоводна система. Нека разгледаме функциите на тази програма. Най-напред да започнем от подготовка. В менюто подготовка влизат функциите за сметкоплан, кодови таблици, начални салда, ДДС салда, амортизационен план, данни за фирмата и потребители на програмата. Потребителя може да се регистрира в Хиперинфо България в интернет и след това да получава оттам полезна информация. В първата функция сметкоплан се показва въведения сметкоплан в инсталационния пакет. Този сметкоплан има синтетични и аналитични нива, сметки. Всяка от синтетичните сметки, която има аналитични поднива, започва с плюсче. Може да се натисне и да се види какво има на следващо ниво. Този сметкоплан може да се изменя, да се допълва и да се направи индивидуален сметкоплан, с който се работи. Следващата функция е кодовите таблици. Това са таблици, в които са групирани често използвани данни. Например, папки, изпълнители, входни документи, материално отговорни лица, местонахождение, мярки, валути и така нататък. Тяхното предназначение е да се използват по време на работа, като вместо стойностите на таблиците да се въвеждат ръчно, да се избират от меню, като по този начин се избягват грешки и се печели бързина. Третата функция от подготовката е начални салда. За всяка от сметките, независимо дали е синтетична или аналитична, трябва да се въведат началните салда. Това са салдата, които са известни и са получени преди да започне работата с тази програма. Те могат да се въведат като начални салда за януари-февруари. Ако се започва някъде по средата на работата на годината, да се въведат и дебитните и кредитните обороти до момента, до който вече, до месеца, до който започва да се работи с програмата. Оттам нататък оборотите на синтетично и аналитично ниво ще бъдат попълвани автоматично от програмата след компилировка на съответните счетоводни документи. По същия начин ДДС салда. Тук се въвеждат данните, които са били въведени в справката декларация по ДДС. След като вече заработи програмата, тези данни ще бъдат въведени автоматично, ще се получават автоматично и ще се използват за смятане на годишния коефициент в края на годината. Амортизационен план. За всеки дълготраен актив се прави съответен амортизационен план, който съдържа параметри, описващи дълготрайния актив и схемата, по която този дълготраен актив се амортизира. По време на работа, след приключване на даден месец, системата автоматично смята месечната счетоводна и данъчна амортизация, попълва ги в съответните колони и така се води автоматично амортизацията на дълготрайните активи. Друга функция от подготовката е попълване на данните за фирмата. Тук са въведени данни, които трябва да се изменят и които за конкретната фирма вече ще имат конкретни други стойности. Например, фирмата няма да е Хелиос, да кажем мултимедия. Избира се съответното поле
неговата стойност се визуализира в полето нова стойност на текущия ред и тук може да се коригира или да се напише наново. Ето, аз написвам София, Enter. Стойността на полето скача в реда на неговия ред и след това курсора скача на следващото поле, където пак може да се редактира или допълва и така нататък, да се мине през всичките полета, които да се коригират. Тук могат да се допълнят и потребителите на програмата. Това са счетоводители, които работят с нея. Ако има нужда, те се добавят като име, тип на служител и парола, и когато даден служител активира програмата, тя най-напред ще поиска неговото име и парола, за да бъде идентифициран. Даденият потребител може да се регистрира и в интернет сайта Хиперинфо България, за да получава автоматично информация за новите версии на системата. И с това подготовката приключва. Започва същинската работа, която през цялото време ще се води от меню счетоводни записи. Най-важната функция е счетоводен запис. През този екран става въвеждането и контирането на счетоводните документи. Тези документи могат да бъдат търсени и преглеждани и евентуално изменяни. Както тяхната шапка, така и тяхната контировка. Това става като се използва функцията търсене и преглед, намира се дадения счетоводен запис, след това се коригира. Тук може да се прави преоценка на валута. Преоценката става с автоматично, само трябва да се въведе шапката на документа, вид документ, номер на документ, дата, вътрешна и външна идентификация, да се въведат новите курсове на валутите и след това да се въведе и сметките, в които ще отиват разликите, плюс или минус, на новите курсове на преоценката. Изравняване на синтетични и аналитични сметки, понеже аналитичните стойности се водят точно, например 1 евро е 1.95583 на аналитично ниво, на синтетично ниво то е 1.96, понеже се закръглява. Понякога може да се получат и несъответствия между синтетични и аналитични сметки и с тая функция тези несъответствия да се ликвидират. В случая нямаме несъответствие и затова не се показва екрана за правене на съответствие. Счетоводните записи могат да се въвеждат ръчно, а могат и да се вземат от външни файлове, да се импортват. Тези файлове може да бъдат DDC файлове, може да DBF файлове, може да бъдат DDC файлове. Това са дневниците за покупки и продажби, които са направени от друга програма, могат да се импортнат в ExpertNT и да се осчетоводят, а може и да се прави обобщаване, което позволява, ако някаква друга програма ExpertNT се намира на друго място и се въвежда от друг счетоводител, след това да се вземе това, което другия счетоводител е направил и тук да се обобщи. Прави се приключване на всеки месец, като приключването може да се прави и по няколко пъти дневно, защото операциите, които се правят на приключването, старите операции се изтриват и на тяхно място се правят нови.
Приключването се състои в изчисляване на амортизационните изчисления, приключване на сметките за ДДС 4531 и 4532 в 4538 и 4539 съответно. Могат да се приключват и сметките от 60-та и 70-та група. Може и се изчисляват началните салда за следващия месец. Следват няколко функции, които дават справки за направените счетоводни записи в текущия месец или в текущата година. Например, ако искаме да видим какво е правено в 501 сметка, касата може да извади печатна справка. В случая няма нищо, но тази справка ще ни даде всички документи, които са включили в своята контировка с 501 сметка, с дата, с номер на документа, с аналитичната сметка, дебит, кредит, име на операцията, с коригиращите сметки и така нататък. Сводка по сметка ни дава всъщност извадка от главната книга, в която за дадена сметка се задават нейните кореспондиращи сметки. Касовата книга, тя пък ни дава всички плащания и постъпления или пък и плащания и постъпления, които са направени в даден период. Последните две функции са за изваждане на онези документи, които по една или друга причина имат несъответствие между синтетично и аналитично ниво, а също несъответствие между дебит и кредит и евентуално да се коригират. Това е месечна функция, това е годишна. И накрая се правят разнообразни справки върху така направените счетоводни записи. Справките могат да бъдат оборотни ведомости. Оборотните ведомости са месечна оборотна ведомост, аналитична оборотна ведомост, вече където се дават и аналитичните стойности. Подробна аналитична оборотна ведомост, където освен аналитичните сметки се дават и документите, с които са извършени, и месечна главна книга. Това е салдата и оборотите за всяка сметка, но заедно с това и салдата и оборотите на кореспондиращите сметки в контировките. Има справки за дълготрайните активи, които включват инвентарна книга, инвентарна ведомост, счетоводен амортизационен план, данъчен амортизационен план, месечните амортизации, амортизационните операции, с които са направени тези амортизации. Други справки са аналитичните справки. Те се правят, като се направи най-напред един филтър на синтетичната и аналитичната сметка, датата от и датата до, т.е. периода, за който се интересуваме за тези аналитични сметки, и съответно стойности за ограничаване на показателите на тези аналитични сметки. След като сме задали това условие за филтриране на аналитичните справки, се правят следните аналитични справки. Наличности по синтетична сметка, наличности по аналитична сметка, за приходявания, това са всички за приходявания, които са направени за дадения период, изписвания, всички изписвания, които са направени, карта за СМС, това е движението по дадената сметка. За инвентаризация се вадят съответни описи за инвентаризация, където могат след това да се нанасят и количествата, които са намерени по време на инвентаризацията. И аналитична сводка, това е
да се намерят за дадените сметки съответните аналитични кореспонденции. Партийни справки, те са част и разширение на аналитичните справки. Тук може да се фиксира партидата, например за дадени получатели, това са нашите клиенти. Като фиксираме дадената партида, ние можем да намерим всички операции, които са правени за тази партида, в случая за получател, клиент, в всички сметки, не само в една сметка, а във всички сметки. Това е по-различното от аналитичните справки. Валутни справки, това са валутна оборотна ведомост, наличности за приходяване и изписване на валутните сметки, като там, освен стойности, фигурира вид валута, курс на валутата и количество на валута. ДДС справките вади дневниците за покупки, за продажби, справка декларация, ВС декларация, записва ги в определени файлове и след това ги копира на определено място, било то дискета или друг магнитен носител. Например, справка декларация. И годишните справки вече включват годишна оборотна ведомост, аналитична годишна оборотна ведомост. Тук вече фиксираме периода в месеци, не само за текущия месец, а в цял период, в случай от януари до септември. Отчет за приходите и разходите, счетоводен баланс, отчет за паричните потоци и годишна главна книга. Това са годишните справки. И останаха функциите по архивиране и запазване на базата данни. Базата данни може да се архивира, като само в архива да влезат само месечните файлове, може да влезат и годишните файлове и след това да се възстанови на друг компютър или на същия, но след като се е случило някакво събитие, което ни кара да върнем състоянието на базата данни в някакъв предишен период. Може да се прави реорганизация на базата данни. Реорганизацията е полезна тогава, когато се върнем в предишен месец, там правим някаква корекция, изтриваме или добавяме нещо и след това салдата, които са се получили в резултат на тази корекция, ги прехвърляме в следващия месец с тази функция реорганизация. Тя взима салдата, новите коригираните салда от предишния месец и върху тях изпълнява всички операции автоматично, които до този момент са били правени ръчно. Може да се дадат най-различни параметри за реорганизацията. Друг месец ни позволява да се върнем, да отидем в някои от предишните месеци, да видим какво е състоянието, да направим някаква корекция евентуално и след това с реорганизация да прехвърлим салдата в следващите месеци. Функциите нов месец и нова година отварят нов месец и нова година. Именно в случая ни избрах нов месец, програмата ни предлага да отворим нов месец октомври и след като този месец се отвори, той става текущ и вече при следващото активиране на програмата тя автоматично ще ни въведе в счетоводните записи на този месец, където може да се въвеждат нови записи, да се редактират и така нататък. Същото е и за новата година, само че тогава вече ще се прехвърлят и ще се отвори нова година и ще се прехвърлят крайните салда от предишния месец, от предишната година декември,
в новата година. Годишен статус ни позволява да видим какво е състоянието на базата данни по различни месеци, различни години, къде е правилно приключване, архивиране и така нататък. С това направихме едно общо запознаване с програмата, която включва подготовка, включва счетоводни записи, операциите с тях, включва справките, различните видове справки, синтетични, аналитични, и включва операциите, които се правят върху архива на базата данни като цяло.